Здравейте! Благодаря, че отново сте с мен, че проявявате интерес към лунни шепоти с Дидадар. Проявявате интерес и към знаците на висшите сили и на Вселената. Ако сте попаднали на това таро-четене ридинг, значи то е точно за вас в този момент. Ще разгледаме следният въпрос. Какво е най-важното, което трябва да узная сега? За целта ще използваме руническото таро. Ето е колодата. Това е много мощна колода с много силна енергия, която свързва древното знание на руните с знанието за таро. И така от две могъщи системи получаваме една. Концентрирайте се върху въпроса. Какво е най-важно да узная сега за мен? Кое е най-важното, което трябва да узная сега за мен? Съветвам ви, ако е за любим човек, поизвикайте в съзнанието си, помислете за него. Ако търсите помислете за това, което искате. Запознали сте се с някой, поканете го в съзнанието си. Ако се отнася за домашен уют, също задайте си въпроса, помислете върху него, представете си човека в съзнанието или ситуацията, която ви интересува. И сега ще продължим към въпроса. Ако искате, спрете видеото на пауза, помислете и тогава го пуснете много. В който и момент да гледате, енергията ще бъде изключително силна и ще достигне до вас. Това е общо четене, пак повтарям. Не е конкретно насочен към даден човек, за да улови на неговата енергия. На някой ще резонира, на други не. Който го усеща, така, ето първата карта, която ми се обърна. Това е 10 жезли. Имате закрила от висшите сили. Тук виждаме Роналдис, която дава своята сила и мощ. Да, нещата са сложени в живота ви в момента, но вие сте под закрила на висшите сили. Продължаваме нататък. Следващата карта, която ми се обърне, е Паш Пентакли. Имате нужда да научите нещо, ще получите някаква вест, новост, свързана с финансови или земни дела. Изобщо с нещо стабилно, което ви интересува. И може да ви предстои някакво да научите нещо, да разберете нещо, което е важно за вас. Пътят е дълъг, но ще достигнете до истината. Така, и сега да преминем към основното четене. Какво е най-важно, което трябва да узная сега? Какво е най-важното, което трябва да узная сега? Кое е най-важното, което трябва да узная? Сега. Така, първата карта е магиосника. Втората е 10 пентакли. И чаша. Дълни колона. Рицар жезли. От това, което излиза в картите, какво е най-важното, което трябва да узная сега? Трябва да узнаете, че вие можете да моделирате живота ви. Имате възможност да получите това, което искате. Всички инструменти са просто пред вас. Имате и закрила от висшите сили. Работете обаче в партньорство. Или за двойки това е едно много хубаво партньорство, но вие трябва да бъдете водещата фигура, за да се случат нещата. И това е важно да знаете, че всичко, което искате, може да го достигнете, просто го пожелайте. Имате възможност да осъществите
мечтите си, но трябва да се задействате и то в партньорство. Просто ще ви трябва и някой край вас, някакъв човек, близък. Следващата карта, която отговаря на въпроса какво е най-важно, което трябва да узная сега, какво трябва да узнаете, че вие ще достигнете до бреговете, за които сте тръгнали, ще имате обезпеченост финансова, в областта на чувствата ще постигнете каквото искате, така хубаво ми се допълват картите и всичко е свързано с една творческа личност, която може би е обект на мечтите ви или ще получите помощ от такъв човек. Личност, която е творческа, която е свързана с желания, с литература, с изкуство, човек, който ще ви заведе на театър, на представление, на концерт, ще ви покани в романтичен ресторант, човек, който е достатъчно ерудиран, който може да говори на такива теми, свързани с изкуство, с литература, с красивото в живота. И ще ви заинтригува. Той ще запълни съзнанието ви с емоции. Това е емоционален тип човек. И по дъното на колоната говорим за една огнена енергия. Действайте. Това, което трябва да знаете сега е, че имате възможност да постигнете това, което желаете. Ще бъдете обградени с финансова обезпеченост от човек, който е мъж на изкуството, но трябва да не пропускате шанса и момента. Огнената енергия е достатъчно силна, достатъчно мощна, но много бързо може да прегори. Това, което трябва да узнаете сега в този момент е, че трябва да хванете бика за рогата, да си поставите целите, имате всички възможности да ги постигнете. Дори ви казах, че ще получите и помощ от някакъв човек край вас. В емоционален план също така една финансова обезпеченост, стабилно семейно щастие за двойките се пада. И не отлагайте, мили мои, защото нещата и възможностите са в момента и могат да отминат. Прегръщам ви с любов, светлина. Пожелавам ви щастие и цялост и завършеност, да се чувствате с огромна възможност да постигнете желанията си. Дарявам ви една положителна енергия. До скоро! От мен поздрав, Дида Дар!